от името на Сдружението генерал Жоша се награждава с юбилеен медал. Заповядайте. Второ, награждавам с почетен знак Свети Георги втора степен за офицери, полковник Иван Цветанов Алексиев. Трето, награждавам с награда и знак за военна доблест трета степен за сержанти и войници. Първо, старшина Пламен Илиев Димитров, старши механик водач, резервирован от военните регионални войници 650 старата година, сержант от мисията в Камбоджа. Четвърто, награждавам с предметна награда сувенирен щит нож АК-47, както следва. Редник от запаса Николай Колев, войник от мисията в Камбоджа.